Тълпа от малки и големи се събра около старите возила още в събота преди обед, непосредствено преди почетната обиколка, която бе направена по централните улици на града. Сред возилата можеше да бъде забелязан най-старият автомобил на Балканите. Оказа се, че френският Дидион Бутон, собственост на колекционер от Бургас, все още е в движение. Автомобилът получи и наградата за най-старо возило на парада. 8 конски сили, 940 кубика. Напълно реставриран в България, в движение на 100%. Всичко му е изправно и работи, но не може да се държи по пътища, понеже не отговаря на нормите за безопасност. Не по-малко атрактивен бе Ситроен от 1956 година, чийто собственик е преподавателят в Русенския университет Петър Пенчев. Модел 34 година, един от първите с предно предаване и самоходно купе, т.е. не е на шаси. Този конкретен екземпляр е произведен през април 1956 година. Бил е в дипломатическата мисия на България в Алжир до 1980 година, след което е внесен в България. От тогава е в България. И от 5 години е моя собственост. Сред участниците с повече от един автомобил беше Цанко Александров от Велико Търново. Оказа се, че собственикът на частна фирма е запален по старите возила. До момента е възстановил около 30 стари коли, а в гаража му чакат за реставрация още толкова. Неговото Волво от 1961 година получи една от наградите в конкурсната част. Колата имам от Холандия, възстановявал съм я изцяло, от нула. Процес някъде може би от порядъка на около 8 месеца. Хубава кола, култова. Рядко Волво пускат, нали, такъв модел. Даже и до сега така няма такива модели като този. Просто ми е хоби. Не реставрирам и не, нали, с цел някаква продажба. Реставрирам си ги за себе си. Доставяме удоволствие, целият процес на работа, да съм до колата, не разчитам, нали, странични хора да ми ги правят, тя само да стоя и да гледам, хубаво ми да стоя, да ровя. Уникалният Мерцедес от 1927 година на русенецът Валентин Василев, за когото ви разказахме, получи награда за автомобил, произведен до 1940 година. Наградата на публиката отиде при Ростислав Тодоров с Москвич от 1985 година.